Когато не се плаща, така се случва с обектите. Когато няма пари, тия работи си ги няма. Няма шефове, няма нито пари, защото кърпат всичко да дай. чакай, че удариш на чек. Няма тук. Аз там си правят мене. Няма да плащате ли? Ще се научите да плащате, защото ще стават бели. Аки, било. Дай това патата. Дай колата тук, река. Аз като казвам, те май там си правят мене. Абе, наред, стига я лук. Шанта бе. Надяваме се да плащат вече работодателите, които ни наемат на работа, защото така се случва. Когато не плащат. Цигарите и дюбели са служили. Ей, дюри. Гърми в Фейсбук темера. Значи вече шефовете, дет ни викат на работа, си знаят какво случи, когато няма пари за момчета. Ти знаят, да имат